Здрасти, уважаеми потребители на Xbox YouTube. Съм Tiger XS. Така, играя трети епизод на Слепивил. Малко е рано. Бъмна ли са мишката? Гъд! Това се лага. Направи смешно. Бебе. Ти беше яка яко. Не искам там! Хъгна. Беше яко. Правя така. Какво правя тука? Г. Ти не беше да яко. Пълно. Падай си, падай. О, да, хубаво. Дебата ти е хубаво. Не напускай! Ще ви ръката. Помня. Що пак става? Ти на крилата. Аз съм голям фен на крилата. Не! Това е сега, не гледай. Аз съм ли котлет? Ама гъкъв, ще пак. Брата тези ма. Се почва да забравям. Дай! Аре да боиш. Yes. Така, нека пробвам този мап. Там си взела. Не! Хайде бе! Боса и дебела. Това е сюда. Тя е като дете. Като е. Излюбваш то? Хайде!
Не ме напускай. Не, защо ме напусна? Така. Така. Айде. Заедно бицикlet. Сега гледай на кожена прах. Не, защо се забива в моето? Не, защо ми се забива? Не, един се забил газа ми. Къснаха ми краката, шет. Защо се забил газа ми? Това беше доста яко. Сега прелюбили се. Скъпа, нека тръгвам. Влак. Живи сме си ние. Колка иначе не мога да карам без ръце, а? Значи, докторът, така ми, Колело, ти си живо. Така. И съм бил стоп. Така. Има бъщо тук малко. Краката. Не искам да. Не чета твоя език. Но искам малко да се... Не. Да не е това, което си мисля. Не. Идвам при теб. Ближи. Аз съм маса. Ръцете ми се движат. Но макет спира. Ти наш шаш. Оле. Защо си с някой друг? Пак ли Стас? Сякаш точно не брата. Искат. Сякаш искат. Това. Не, много лак. Ето пак да кажа. Синя, где си? Синя, где си? О, Боже. Синя! Тоте, сине! Това не ми трябваше. Трябва. Не ми трябваше. Трябва ти! Не. Да мълчиш. Сак да бъл. Съм мъско. Хо. Това много години. Хо. Благодаря за гледането. Това беше всичко от мен. Аз съм Тайгър Ексекс. Чао!